motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da, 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 da. You know I'm hopping with the D. Пак е болен. Тия вируси ще го уморят. Ало, какво стана? Нещо имам проблеми с компютъра. Болен е, вирусите ще го уморят. Ще наминеш ли да видиш? Добре. Айде. Подобедни човек, на нищо не прилича. Брато, про новите хапчета против вирус. Hold up. Smoke weed every day.